Ей, братле, дай една цигарка. Дай още една. Бия. Гледай ги, колкото бързате, как така ще минете оттам? Пълно слуди днеска. Добре, за какво е цялата тая работа? Ще рискувам аз живота за 2 грама. Ясно, що е толкова натоварено днеска. Идва ми си най-после на думата. Екшен филми снимани в България. Емил Боев. Не ме гледай, аз съм ненужен персонаж. He does like living on the edge. He's on the verge of a breakthrough He's on... and wants you to cover it. It wants to... Your career. Understand me? Не, ама спокойно, то сигурно няма вече да те покажа, така че няма значение. Number 46 in Boyana. Boyana, where the rich play. Country clubs and villas, embassies and restaurants. Липса на канализация, страшна миризма през лятото, тонове сняг, непроходими улици. You hungry? Yeah, I'm starving. Пластмасови оливерници? Бре, това Бояна било доста екзотично място. Ако мога да предположа, че това са дядо и внучи тръгнали към село за жигулата, тази жена стреля в колата им, вместо да убие истинската заплаха, и колата на дядото избухва и заедно с детето умират списъци в огъня. Мислите си, че знаете всичко за войната? Нищо не знаете! Okay, boys. LZ in sight. You know where he is. Това са група високо квалифицирани специални части, които се вмъкват в тила на врага. Братската дружба между тях не затихва. Watch your ass. You watch yours. I won't leave you behind. Let's go. Те проникват. Незабележимо. They're coming, sir. Не си мислете, че очилата, които носят, са предназначени за скиори. Защото не са. Мислите си, че абсолютно същия хеликоптер сте го виждали в други филми? Не сте! I have to leave town. И ако сте си мислили само за секунда, че Александър Невски е в София, на ЖП гарата пристигат само влакове, а на улица Цар Шишман е разположен женския пазар, то грешите само за първите 2! Изобщо не знам как се самозалугате, че дървото е по-здраво от оризовата хартия. И ако смятате, че да управляваш КамАЗ е бавно, просто вижте с каква ловкост този камион се измъква от калашници и базуки. Каква грация! Ако сте си мислили дори толкова малко, че главните ни герои имат пари за първа класа транспорт, направо сте прави! Телевизор за пълно забавление. Цели 2 свободни места. Секунда мълчание за тези, които живеят в Плевен, Пловдив и Пълдин. Мафиотите. Неуязвими както винаги.
Сигурни ли сте, че Башар Рахал не е добър танцор? Направо е чудесен. Башарка, братле, това превъртане как ти помогна само... Not even the United States of America interfere with its destiny. I don't want to die! Най-после филм, който засяга социални теми, като физическото състояние на жената вкъщи. Допускането на възрастни хора до бутилки с райски газ. Нуждата руския език да се преименува на български език. Липсата на достатъчно водка през зимата в градския транспорт. Как иначе се топлят хората? Отново сме в рубриката с въпросите, на която не можем да измислим по-добро име, защото естествено бюджетът ни е изключително ограничен. В предният епизод ви попитахме нещо. Попитахме ви, кой е този човек? Какво иска? Какво се опитва да ни покаже, каже или докаже? Искам да благодаря на хилядите, милиони, куприлиони наши хардкор фенове, които отнеха от времето си и ни изпратиха отговори. Пичове, ако не бяхте вие, сега най-вероятно щяхте да ме гледате как 3 минути бъркам в носа. Което, като се замисля, нямаше да е такъв огромен проблем, защото все пак нали сте хардкор. Няма значение. Вижте отговорите, които подбрахме за вас. До екипа на Extra Cheese. Според мен този човек репрезентира всичко, което е сбъркано с културата на масовите медии. Не ме карайте да идвам. Стига се задали тъпи въпроси, си вършете работата, бе. Аз този човек с плаката много не го знам кой е. Обаче бих се запознала с водещия. Номера ми е 08. Този човек с банър, че е недостойен литературен филм и ще бъде наказан. Burn the Redneck, kill the mutant, watch the този плакат некъв комунист, бе! Вие сте го пратили там, не се правите! И за да приключи тази мъка, чуйте следващото нещо, което ще ви попитам. Какво бихте направили, ако срещнете на улицата звезда от Extra Cheese? Както винаги, отговорите си можете да изпращате като видеофайл с дължина не повече от 15 секунди, чрез популярен сайт за видеообмен, чрез Docs, чрез Tout или просто на нашия мейл. Очакваме. Здравейте в София в бъдещето, йо! Тук караме коли втора употреба, защото в западни страни вече карат летящи. Само след 23 години простирането ще е забранено. В бъдещето в София постоянно се строи. Ето даже тази стена на Централна гара още не е готова. През 2035-та, когато ти махнат чипа, който те кара да виждаш всички сгради като красиви и нови, а това е някаква илюзия, да, забравих да ви кажа този детайл, всъщност се връщаш в София в миналото. Когато създадем летящи роботи, те ще бъдат малко по-бързо загряващи от правят 16. Със следващата операционна система даже ще могат да оцелват и статични мишени. Star Wars не се развива милиони години напред в бъдещето. Star Wars е в 2035-та. Абе, какви са тия неща, бе? В доброто старо българско кино нямаше такива работи.
Вярвай ми, ще видиш какво е. Да. Само има късмета да е някаква глупост. Чакай бе, чакай. Какво искаш? За какво те слушам? Обясни ми, за какво те слушам? И ей ти де, на концерт те доведох. Да, харесва ги Дедве, обаче после си взеха Долф Лундгрен за барабанист и вече за нищо не стават. Повече не да се хващам с линчанки. Абе, аз на тебе, сега ще си... Ah, take that, you damn Bulgarian pirates! YouTube, making the world a safer place. Okay. Спирай го! А на улица Цар Шишман пристигат влакове. Майка ти. Така. Да бъде премазан за автограф, мисъл, на теб се подписват за автограф, той е премазан за автограф. Окей, спана се, извиняй, спана. Спри, защото толкова пак се сме. Спри. Абе, къвим чил. Опа, Гангнам Стайл. Отивай, не снимай. Опан Gangnam Style. Gangnam Style.